Доброто с първите за деня новини по света и у нас. За първи път в историята Ниагарският водопад беше осветен в цветовете на българското знаме по повод националния празник на България, съобщиха от Министерството на външните ни работи. Инициативата е едно от най-красивите природни явления в света да грене в бяло, зелено и червено, е единствена по рода си до днес и ознаменува важен юбилей от навършването на 55 години дипломатически отношения между България и Канада. Правителството на Съединените американски щати поздрави всички българи по случай националния празник. В поздравително писмо на държавния секретар Антони Блинкен пише: като стабилни приятели, съюзници и партньори, САЩ и България споделят общ ангажимент към свободата, правата на човека, демократичните и отговорни институции, сигурността и пазарната икономика. Придържането към тези постигнати с големи усилия ценности не е лесно, но всички ние трябва да се стремим да го правим за себе си и за бъдещите поколения. И към ситуацията с коронавируса, 1154 са новите случаи на COVID-19 у нас за последните 24 часа. Положителни са 19% от направените 6182 теста. В болница се лекуват 5093 пациенти, от които 425 са в интензивни отделения. Като излекувани за 24 часа са отчетени 589 души, починали са 22-ма. През последното денонощие са вакцинирани 4397 души и така общият им брой на поставените дози става 248169. Въпреки увеличението на случаите, не се предвижда затягане на мерките. Очаква се отново да заработят зелените коридори, след като следващата седмица отново получим ваксини. Очакваме нови дози ваксина най-рано в България на 8 или 9 март, с което ще задоволим потребностите на българските граждани и ще увеличим хода на вакцинацията в страната. Тази нощ влезе в сила строг полицейски час в Словакия. Хората нямат право да напускат домовете си от 20 часа до 5 сутринта. Разрешава се излизането само при нужда от пазаруване или посещение на лекар. А в Германия, след тежки преговори с лидерите на федералните провинции, канцлерът Ангела Меркел обяви, че ограниченията ще бъдат в сила за още поне 3 седмици. До 28 март страната ще действа план за поетапно отваряне, но само в районите, където има ниска заболеваемост. В почти цяла Германия училищата бяха затворени, не работят и магазините за стоки, които не са от първа необходимост. Германските власти решиха от следващата седмица да отпаднат някои ограничения и да отворят магазините в райони, които регистрират под 50 нови случая на 100 000 души население. На по-късни етапи ще бъдат отворени терасите на ресторантите, музеите и спортните центрове. Продължават вторичните трусове в Централна Гърция, където вчера удари земетресение с сила 6,3 по Рихтер. От гражданска защита призовават хората да не се връщат по домовете си. Днес ще останат затворени и училищата в засегнатите региони. Трусът беше усетен в цялата страна, а също и в България, Република Северна Македония и Косово. Има нанесени материални щети, но няма данни за жертви и пострадали. Очаква се сеизмичната активност да продължи и днес, а силата на трусовете е средно около 4 по Рихтер. А сега към прогноза за времето. Днес с Владимир Ковачев. Владо, добро утро. Добро утро. Разбрахме, че днес ще бъде един от най-топлите дни за тази седмица, така ли е? Действително, да. Необичайно топли, а топло ще бъде и днес. Необичайно високи температури, на места до 22 градуса. Да видим подробностите.